Добре дошли в нашата нова рубрика Irsa Talks, където ние се стараем да срещаме студенти с експерти в сферата на дипломацията, младежката политика и международните отношения. Наш първи гост е Силвия Канджичка, председател на ISEC в България. Тя има дългогодишен опит в младежките организации и силна младежка визия. Искам да й благодаря, че се откликна на нашата покана и добре дошла. Много благодаря за поканата. Много се радвам, че аз съм тук с теб и нямам търпение да видя за каквото си говорим. И аз. За нашите зрители, нека първо да ни разкажеш какво всъщност е ISEC, каква е нейната дейност. Да, ISEC всъщност е най-голямата младежка международна организация, в която силно вярвам в потенциала на младите хора и развиваме съответно техния лидерски потенциал, техния цялостен потенциал за развитие. И освен това, тя възниква след Втората световна война и нейна основна цел е мир в света чрез междукултурно разбирателство между хората. Наистина много така интересно, нали, за историята на ISEC, но също да те питам сега като председател на ISEC в България. В днешно време обществото и най-вече младите хора е обхванала една апатия, която така много намалява активността. Според теб в днешно време с тази апатия, която има, възможно да се появят силни младежки организации или като цяло младежките организации да се развият? Според мен е напълно възможно. Дори ISEC като такава организация в момента с около 50 члена и се стремеж за още по-голямо развитие. Виждаме, че това е възможно. Въпросът е как се представя към младите хора. Според мен това е най-ключовото за развитие на такова общество. Да се познава това, което търси младият човек в момента, за да може то да бъде развито и да се чувства. Освен, нали, младежки организации, важно е да имаме определени лидери, дори в младежките сектори. Според теб, какво е лидера? Какви качества той трябва да притежава? Лидера със сигурност е човек, който вижда хората като ние, а не вижда само себе си в обществото, в което живее. И всъщност това е ключовото, човек наистина да чува хората около него и да вижда и през тяхната гледна точка и да я прилага към дейността, която прави. И това, нали, се опитваме поне и в ISEC и виждаме в други места, където една от основните ценности е лидерството. Точно да се гледа през перспективата на хората, които са в организацията, за да може след това те да чувстват като своя и да искат да продължават да я развиват. Да, и съответно в днешно време, нали, виждаме хора, които се казват, аз съм лидер, нали, имам такива качества, така и така. Но сега тук има момент, който е малко по-интересен въпрос. Според теб, има ли повече шефове в кавички, отколкото реални лидери? Често казано, много зависи от сферата, но бих казала, че да, за съжаление, защото просто е по-лесно да бъдеш шеф. По-лесно е да се идентифицираш с думичката аз, с думичката аз казвам това и ти ще трябва да го направиш, защото аз го казвам. А не това наистина да чуваш и да виждаш хората около теб и хората, които ти искаш да развиваш като лидер и да ръководиш съответно. Така че бих казала, че със сигурност има повече шеф. И като за финал, така да кажем, какъв съвет би дала като председател на младежка организация на младите хора, които искат да се развиват в днешно време в младежките организации или цяло в някаква сфера?
Първото, което определено постоянство и доста мотивация, защото особено в младежкия сектор в момента има определени теми, определени начини, по които се работи, които трябва да бъдат променени спрямо промяната на младите хора, не само в България, на международно ниво, защото се вижда, че има промяна и в възгледите на хората, и в това, което те искат, и начинът, по който искат да постигат целите си. И просто младежките общества и хората, които ръководят в момента тези общества, трябва да се променят спрямо това, което търсят младите, и да променят и тях с нещата, които те променят и вътрешно в организацията си или университети, няма значение, институции. Просто неизбежно е промяната в мисленето на младите хора и това е най-ключовото да се променят. Аз го виждам в ISAC, нали, тя е създадена 1948 година, в момента е 2025, което е с много поколения по-напред и всеки път се е променяла. Нали, в България сме в 90-те години и тогава хората са били едни, сега хората са други, нали, младите хора. И просто самата организация еволюира спрямо хората, които са. Да, наистина е така и наистина много ценни съвети чухме, за което ти благодаря. И това е финала вече на нашето първо издание на рубриката. Благодаря много на Силвия, че беше с нас. Едни наистина интересни отговори и теми, които засегнахме. Това бях аз, вашия водещ, Иван Нанков. И се надявам в скоро време отново да имаме интересни гости, които да каним в тази рубрика. Благодарим ви!